Не мисля, че хората осъзнават колко много зодиите им пасват на плажната атмосфера. Нека ви го обясня. Овен, джет, шумно бързо и вдига вълни, винаги пръв във водата. Телец, шезлонг на сянка, удобство, стабилност, студена напитка, никакъв стрес. Близнаци, Bluetooth тон колона, носи настроението и привлича всички. Рак, хавлия, която мирише на дом, носталгия, грижа и уют. Лъв, огледални слънчеви очила, стил, блясък и внимание. Всички гледат. Дева, слънце за защитен крем SPF 50, подготвен, предпазлив и практичен. Везни, плажна фотосесия, перфектна светлина, перфектна поза, балансът е всичко. Скорпион, скрит залив, таен, красив, дълбок и мистериозен. А стрелец, плажен волейбол, енергия, приключения и нови приятели. Козирог, чадър, който само те могат да сглобят. Практичен и решителен. Водолей, надуваем еднорог, странен, забавен и уникален. Всички го обичат. Риби, Мида с перла вътре, тиха, красива и крие нещо специално. Какво сте вие на плажа? Напишете зодията си долу.